Здравейте, казвам се Сергей Сергиев и се занимавам повече от 15 години с статистика, математика, изкуствен интелект, Data Science, машинно обучение. Като в предоставеното ми време ще преминем през една тема върху това как да използваме изкуствения интелект и той как може да помогне на бизнесите ви. Ще преминем през три основни фрагмента. Първата част това ще бъде един преглед на изкуствения интелект, неговото развитие и как той е еволюирал във времето. Следващата част ще разгледаме определени области, в които изкуственият интелект може да бъде използван за бизнесите ви. Последната част, която за мен е най-интересната, е един конкретен пример с конкретни резултати върху неща, в които сме работили последните 2-3 години. Обещавам да бъде интересно, ще научите доста. Очакваме ви!